На тази маса. Маса номер 543. Е, не бе. Здравейте, добър ви вечер, германци от ромски происход с старозагорско привличане. Същите. С какво да ви поздравиме? Значи, дамите, нали знаеш? Абсолютно, особено ако е твоята дама. Вип сваба. Айде, продължаваме. За най-готвената компания специално. За вип гостите. Яжа! Обаче трябва да танцувате. Малко. Може на место. Check.
кой? За принцесата на шеф.